Отитът е едно от най-често срещаните заболявания при кучето и котката, като протичането на този проблем може да бъде с доста леки симптоми в неговото начало, като почесване, потръсване на главата, понякога може да има неприятна миризма. Доста често стопаните неглижират и опитват с самолечение, което може да затрудни излекуването на пациента или да направи нашата работа по отношение на диагностиката на проблема по-трудна. Хроничните проблеми с ушите най-често са причинени от паразити, от бактериална или гъбичкова инфекция и алергии. Като доста често първопричината е алергичен отит, който е усложнен с бактериална или гъбичкова инфекция. Диагностиката при тези пациенти се прави с пълен преглед в клиника от лекар, като в последствие диагностичният подход, който използваме е да проверим всъщност каква е инфекцията. Дали е гъбичка, дали е бактерия, дали са паразити. Това става с цитология и проби от ушите. Това е начинът, по който ние най-правилно ще изберем медикаментите, които да използваме за вашите пациенти. При хроничните отити, промените, които настъпват в външния слухов канал, са ключови за лесното разрешаване на проблема. Не се препоръчва самолечение, препоръчва се преглед и лечение от ветеринарен лекар, за да може възможно най-бързо пациента да бъде излекуван. Аз съм доктор Спас Спасов. Ако имате въпроси или темата за отит при куче и котка ви е любопитна, интересна или искате да помогнете на вашия домашен любимец, заповядайте при нас в Обединена ветеринарна клиника.